Палачинките са една от най-универсалните и най-любимите закуски, може би на всички времена. Поправете ме, ако греша. А какво ще кажете за палачинки, които буквално са родени от морската пяна? Изглеждат красиво, много са пухкави, много са въздушни, стават и бързо, защото се пекат само от едната страна. Много вкусна и интересна мароканска улична храна. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Ани, а в днешното видео ще ви покажа в домашни условия как да си приготвите палачинките, родени от морската пяна. Толкова романтика! В тези палачинки има два броя на буквател, а именно бакпулвер и мая. Ще започнем с разтварянето на маята, за да можем да я активирам преди да си смесим останалите продукти. Тук в тази купа съм си приготвила 200 мл леко затоплена вода. Внимавайте, водата не трябва да бъде твърде топла, защото ще убиете маята и няма да можем да я активираме, така че просто трябва хватка леко затоплена вода. Към водата ще си прибавя първо половин супена лъжица захар. Ще разбъркам докато се разтвори захарта. Към разтворената вече захар ще прибавя и маята, която е една чайна лъжичка. И ще разбъркам докато напълно се разтвори маята в водата. Покривам и оставям на една страна да шупне. В една купа ще си подготвя и сухите съставки. Тук съм си подготвила 140 грама пшеничен гриз, 100 грама бяло брашно, половин чайна лъжичка бакпулвер. Разбърквам добре всички сухи съставки. Към сухите съставки ще прибавя 150 мл леко затоплена вода и шупналата мая, която разбърквам преди това, и добавям. Разбърквам до еднородна смес. След което за около минутка ще пасирам сместа с помощта на пасатора. Може да използвате блендер или каквото имате от дома за пасиране. Така приготвената смес покривам с свежо фолио за съхранение и оставям за около 20 до 30 минутки да отпочине. Ще видите как сместа ще шупне и два пъти ще увеличи от обема си. А през това време вие не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете и камбанката, за да получавате известия, когато качвам такива интересни и вкусни рецепти. Ето как изглежда и вече престоялата смес. Както виждате, се е надигнала и на балончета. Ще разбъркам хубаво сместа. И ето това е консистенцията, която трябва да получите. Вече тиганът ми загрява. Тези палачинки се правят на по-слаб котлон, на по-умерена степен. И както казах, се пекат само от едната страна, затова и става толкова бързо. Тук съм си подготвила една кърпа, върху която ще си слагам палачинките, като съвсем леко ги застъпвам, за да могат по този начин да се охладят. И започваме! Имайте предвид, че когато сипвате от тестото, се сипва само в центъра на тигана, не се разнася, не се обръща. Просто сипвате и изчаквате, докато видите
абсолютно да няма сурова смес, ще видите как наистина се едно палчинката се ражда от морската пяна, защото започва да излизат балончета, става на дупчици и така пяната в един момент просто изчезва, тъй като палчинката се запича. Много интересни палчинки. Един палец нагоре за интересните палчинки. Ето може да видите как се получават и отдолу. При мен на втора от 8 степен ги пекох. Ето вижте колко са порести. Изключително мекички са, много плътни и пухкави. Нямам търпение да опитам тази наслада, а вие си запишете рецептата от приказнакухня.com. Изглеждат невероятно. Ще получите 7 бройки, така че се замислете дали да увеличите дозата, защото са прелесни, толкова порещи, толкова интересни и... Да видим. Толкова вкусни. Надявам се да ви е харесала тази рецепта. Аз нямам търпение да угаса камерата и заедно да похабнем с моето семейство тези палачинки. Става все по-интересно, така че ви очаквам и в следващото видео. Това беше за сега от мен и от Приказна кухня. Целувам ви, чао, до следващото вкусно и все така ароматно видео.